Днес ще направя една лечебна маз от растението маклура. Както повечето растения в природата, и той има своите лечебни приложения. Днес ще ви разкажа именно за тях и заедно ще направим тези лекарства. Мазта от маклура се прилага външно, разбира се. Аз ще я правя, защото боря един ревматоиден артрит, а иначе помага и при кожни заболявания, които се смятат нелечими, като псориазис, екзема. Мазта се прави за 24 часа, като трябва да бъде 5:1 съотношението плодове на маклура и чиста прясна маз. Така, в някои рецепти се казва да се настържи маклурата. Аз опитах това, но не се справя много добре и ще прибегна към някои други методи, за да я наситня. Може да нарежете и с нож. За това ще ви трябват съответно дъска за рязане, нож, съд, в който ще приготвяте мазта, имайки предвид, че 24 часа тази маз ще трябва някъде на много бавен огън да се топи. Аз съм намислила да си направя между две тухли едно малко огнище от няколко чайни свещи. И просто през няколко часа да ги подменям. И ще използвам този съд. Надявам се да бъде успешно това ми начинание. Съдържа сапонини вътре, така че веднага се усеща лепкавостта на сапонина и на този сок, който го съдържа. Има лек мирис на краставица, когато се възреже. И по-скоро даже на тиква, на нещо такова много земно и приятно. Както казах, плодовете трябва да бъдат наситнени, за да могат да се използват. Затова ще ги наситня колкото мога и след това ще използвам големият си пасатор да свърши остатъка от работата вместо мен. Ето на такива късове нарязвам маклурата. Откъде може да намерите маклура? Моят син миналата седмица беше в един софийски парк на рожден ден и се върна с една торба от тези. Каза: мамо, намерихме ги, събрахме ги и никой не знаеше какво е. И им казах: ако някой знае, това е майка ми, сега ще ги занеса. И наистина веднага се присетих за маклурата. Един близък приятел беше ми донесъл настойка от нея преди много години, но тогава за първи път се поинтересувах за това растение. И след това започнах да го виждам на пристанището на някои наши морски градове, из София по паркове и алеи. И ето, че той идва при мен не случайно сега. Продължаваме нашите занимания с цел направата на природна медицина от растението маклура, или познато също като адамова ябълка. Нашата спиртна настойка ще бъде готова чак април месец, след 6 месеца, следващата година. А ние ще приготвим маз, която се прави с свинска маз. За целта сме взели чиста, благодаря на милата госпожа Влашка, която ми беше така добра да ми даде тази маз. От нея тя също приготвя мехлем. Тя е чиста, няма примеси, няма сол и сода. Някои хора слагат за консервиране. Като се разтопи е чиста. Аз не изчаках да разтопя цялата маз. Разтапяме на водна баня. Защото всичко това ще отиде на водна баня и тя ще има време да се разтопи. Важно е да няма мирис на пържено, на гранясало, да мирише на чисто. Ето, с помощта на моята магическа пръчка,
Както видяхте, успях да постигна желаната консистенция без много усилия. Това, което правя, е просто изливам маста. Пак повтарям съотношението 1:5. 5 части настъргана маклура и 1 част мас. Всичко това ще сложа на водна баня. Както ви казах, ще опитам метода с свещите, защото не ми се остава нито електроуред, нито пък гъста да работи за 24 часа. Ще използвам капака на този съд, който е малко по-широк. Наливам си водичка. И всичко това отива за 24 часа да се топли и да се извличат полезните съставки от маклурата в маста, която после, разбира се, ще прецедим през марля или тензух.